19 години заедно с Форте Радио. Идваме на гости на рождениците от Форте Радио. 19 години празнуват колегите днес. Ще ги изненадаме. Хайде с нас. Забележете каква усмивка има тук на звънеца. Направо, изненада, заповядайте. Никой не ни чува. Честит рожден ден. Благодаря. Отворихте вратата най-накрая. Чукайте бе, силно. Честит празник и от мен. Благодаря. Добре дошли. Никой не ни отваря, звъним, няма никой. Честит празник. Има ефир. Ето, чула съм Тони. Честит празник. Благодаря. Честит. И на теб. Благодаря ти, Силвен. Благодарим това, човечето, да сте винаги така свежи, винаги така форте и винаги такива цветни и чудесни. Благодарим ви. Благодарим за приятелките. Какво е за теб Форте, Стояне? Ох, Форте Радио е философия на живот за мен. Едно силно преживяване, една голяма емоция. Форте е нещо, което аз дишам и нещо, което ме кара да се чувствам страхотно. По цял ден съм с него. Постоянно го слушаме. Освен тръпка, е огромно забавление. Винаги да бъдеш първи, да бъдеш с добро настроение. Една градска медия, която завинаги ще си остане дори в историята на Шумен. Просто едно силно радио. Радиото, без което не мога. И не можем без него. Да имаш невероятни слушатели, защото нашите слушатели са предимно позитивни хора. Това да си тук и да знаеш, че силата, която притежаваш и която кара хората да се чувстват добре, да ги радва и да те слушат, е нещо наистина страхотно. Завръщаме се в празничното и препълненото студио на Форте Радио. Точно така, искам и аз това да кажа, че никак студиото ни не е празно, а напротив е пълно при това с приятелки. Точно така, един тантем, който успя да привлече вниманието на града с старта на телевизионното предаване. Ние ви дойдохме на гости, но пък ви каним вие да ни дойдете на гости в приятелките. Получихме една невероятна покана и още по-невероятна изненада, когато буквално екипа на предаването Приятелките влетя в студиото на Форте Радио с цветя и с поздрави. Благодарим ви искрено. И ако нашите слушатели чуват скърцане на врата, това е защото оператора ви диша във врата. Точно така. Момичета, веднага трябва да ви питам, гледайки първи епизод на вашето стартово предаване, всъщност защо стартово на вашето предаване? Пилотно издание. Пилотното издание на вашето. Където между другото бяхте и пилоти. Това е съвсем между другото. Видяхме една приятелка на предаването между другото, Галя, която сготви много хубав сладкиш. Въпросът ми е следния. Защо Галя купи? Компромати. Чакайте сега, ще се правя на господари на радио ефира. Защо Галя купи жълти ябълки, а вие сготвихте такива, които бяха по-скоро червени? Какво се случи с жълтите ябълки? Хайде кажи къде са ябълките. Ами похапнахме си, да си признаем честно. Но пък ябълките са био ябълки. Така, благодаря ви, момичета, и за изненадата и за това, че ни поздравихте в ефира на Форте Радио. Ние ще пуснем музика, за да можем да похапнем торт. Първо на колегите си искам да пожелая да са здрави. Пожелавам да продължат с добрата работа. Много сбъднати мечти. Да имат оптимизъм и желание да бъдат обективни в реализацията на тяхната работа. Пожелавам и на колегите, и на слушателите да са здрави преди всичко, да си обичат работата. И разбира се, дълги години да сме заедно. Да продължаваме да звучим все така силно, защото това е знакът, с който започнахме. Независимо от всичко, което се случи през годините, смятам, че поне това сме успели да запазим до този момент. Именно заради това шуменци продължават да бъдат на 106.5 FM. 19 години номер 1 в ефира на Шумен. Това е Форте. 106.5 FM.